Кученце, сладко, вкусно, както биха казали китайците. Всъщност, защо се сетих за китайците? Какво е общото между Великата китайска стена и Великия Ихтимански канал? Ами, общото, уважаеми зрители, че и двете се виждат от космоса. Дълго, голямо. Обаче едното смислено и направено за да спре, а нашето направено за да отводни. Обаче направено така, че да не може да си свърши работата. Идеята е била да се изгради нов канал, който да улавя и отвежда водите, които идват от полето и да ги насочва към реката. А също така канала да преминава от източната страна на града и тогава да влиза в реката. Но нещо не се е получило при реализацията. Сега канала минава през крайния квартал изток на града и има случай на наводняване на къщите и големи беди за живеещите там. Хората в Ихтиман казват, че още през първата година от мандата си, общината бързали канала да направят, парите да усвоят, бързали да се похвалят. Ама с какво да се похвалят? Измислено и проектирано от предните и реализирано от сегашните. Реализирано и то как реализирано. Бързата работа срам за майстора. Бързата работа Велик Ихтимански канал прави. Сега канал има. Но терена на полето си останал по-високо и канала не може да улови стичащите се от планината и полето води и да ги отведе. И естествено, водите директно си се стичат по улиците към град Ихтиман. На места, казват хората, около канала водата си е намерила място и си е подкопала легло под бетона. И някои от мостовете са поддали. Не само са поддали, но са и нефункционални. Иначе казано, тесни. Много видове селскостопански машини през тях не могат да минат. А идеята на мостовете е именно селскостопанската техника да може да преминава през тях. Говори се, че над 700 000 лева са поели по пътя на дъждовната вода. Коя вода? Как ще влезе 3 метра водата долу канала? Тук беше 80 см канавка, 40 години капка не е протекла. И при наводненията всичко време беше Гробищарска, Климовск. Сега тая от резервуарите питейна вода, къде я плащаме, тече денонощно. Да. Разстоянието между мястото, където се стича водата и канала е повече от 100 метра. Откъде да знае тази необучена дъждовна вода? Къде да отиде? Виждате ли великите склонове на Ихтиман? По тези склонове дъждовната вода се стича. Штурва се надолу. Върви, върви! И като няма кой да й каже да влезе в канала, какво прави? Тръгва по околовръстното и тръгва по улицата надолу към града. За да наводни някои или всички. А каже водата, влиза ли сега тук вътре? Откъде да влиза? Водата ще скача ли? Откъде да доде вода? Водата слаза по Гробищарски, къде бе, деретата и по Климов си врави. Къде да бъде? Е там запред за клипата снимай. 3 метра брег, водата е долу. Как ще скочи водата? Я вижте какво хубаво наклонче и си върви направо надолу. За мостовете ли? Да си ги снимат и да ги сложат на лакат. Как да минеш по 3 метра мост? С буса не можеш да минеш. За селско-стопански машини са го оставили. Трактора гол не може да мине без уредите отзад. Без. Какво да кажем друго? Да бе, да. Я вижте колко е голям моста и колко е мъничък трактора. Как така да не можеш да премине през него? А те мостове за какво ги направяха? Е, питай ги. Имало е проект. Хубав проект. Съобразен с всичките норми за изготвянето на канали. Обаче едно е проекта, съвсем друго е изпълнението. Хората говорят, че май общината е глобена за това изпълнение. Отчето, кой е взел пари, кой не е взел, довижда. А тук некога следят на некои камиони, кола вътре и имаме да нали. Ще да правят парапети, мантинели. Като произведение на изкуството. И почти толкова функционално. Kum